Защо страдаш, чадо мое? Той очудено говори. Не знам на къде да поема. Изгубен съм. Душата ми. Душата ми е наранена. Отвори си сърцето си. Приеми ме, аз съм пътя, истината и живота. Тогава... Как скажеш, бе, дявола ядосан отговори. Той е мой. Ама кажи го на Исус. Той е мой. Остави го. Сега казвай на Павлос. Ела, ела при мен. Ела, ела при мен. Ще ти дам пари. Ще ти дам пари, злато. Каквото пожелаеш. Каквото пожелаеш. Той очуден, той отново падна на земята и се чудеше на кой, на коя страна да поеме. Решен издигна главата си и пое грешния път. Демоните радостни му показаха светския живот, но душата му все още беше наранена. Той падна отново на колене и започна да плаче. Божият служител отиде до него. И му каза: Изгубен си, нали? Приеми тази Библия. Отвори си сърцето за Бога. Той е пътя, истина и живота. Но аз съм грешен и нарних Бога. Всички сме грешни, но затова дойде Исус на земята. Да ни прости. Да ни прости греховете. Покай се, той ще ти прости. Амин. Тогава Божият служител се помоли за него, положи ръка върху него и се помолиха. Той се покая и радостта в живота му се завърна. И лицето му отново грена. Той се изправи уверен. Алилуя, амин. И се зарадва. Но дявола ядосан гледаше и си тръгна. Сърцето ти тръгва и си за Христос. И всички започнаха да пеят. Алелуя!